Здравейте, казвам се Мария Дивизиева и съм мениджър на кампанията на Меглена Кунева и на Любомир Христов. Добре дошли сте при нас на гости. Нашия щаб се намира на улица Оборище 35, на пресечката с Васил Априлов, много близо до Френското посолство. Радвам се, че днес сме заедно. Искам да ви покажа как работим и да ви разкажа някои неща от кухнята. Ще се радвам да ставаме все повече. Всички сте добре дошли и искам заедно да работим за едно усмихнато и европейско бъдеще на България. Благодаря. В тази посока ли? Кой е на този етаж? На този етаж са разположени нашите доброволци. Искам да кажа, че в кампанията само за един месец имаме вече над 300 доброволци. Всеки може да пожелае да стане доброволец, може да го направи през нашия уебсайт meglenakунева.bg, където има специален бутон "Стани доброволец" и трябва да се попълни една много проста анкетна карта, която да ни бъде изпратена, за да знаем с какво и къде нашия доброволец може да ни бъде полезен в кампанията. Търсим доброволци за креативната част на кампанията, за предложения, за идеи и разбира се за организацията на самата кампания, защото знаете, че тя протича с много събития, с много посещения в страната и с много срещи с хора. Това е така наречената кухня на кампанията, защото от тук се изпращат всички наши послания към целия инициативен комитет. Може би е важно да кажа, че в нашата кампания вече се включиха над 500 човека в инициативния ни комитет и той ще се разраства до 23 октомври. Имаме хора с много престижни професии, имаме икономисти, лекари, юристи, преподаватели, много студенти, много млади хора. Хубаво е да кажа, че вече имаме инициативен комитет дори в Ню Йорк, така че и извън граница българите ни подкрепят. Това е кабинетът на госпожа Кунева. Тук са нашите ежедневни срещи, защото е важно постоянно да бъдем в много добър контакт с нея. Искам само да кажа, че нашия кандидат не е само, че е най-добрия, но изключително лесно се работи с човек с нейния опит, с нейния бекграунд и толкова усмихнат като нея. Искам да ви представя човека, който трябва да бъде железен в тази кампания, който трябва да подрежда всичко. Два образа ми хрумват. Единият е, че във всяко голямо начинание винаги трябва да има една Мария. Това е моята Мария. И освен това някой ми беше казал, че за да стане хубав букет, трябва да има едно бяло цвете в средата. Това е Мария. Мария трябва да подреди нещата в този букет. Аз знам, че ще го направи. Много ми е приятно, че сме заедно. Сега къде сме? Най-веселата и симпатична стая, защото виждате колко много енергия има в нашите доброволци. Това вече са приятели на кампанията, които се присъединиха към тях. Фенове наши и в виртуалното пространство, защото фен страницата на госпожа Кунева вече има около 10 000 фенове и последователи. Надяваме се да ставаме все повече по време на цялата кампания. Това е лицето на кампанията. Много умни, млади, свежи хора, които искат да останат и да се реализират в България, да отглеждат тук децата си, надявам се. Само заедно ще успеем. Нека да направим България страна, където по-добрите намират работни места и печелят повече, а не тези, които познават правилния за време човек. Това е каузата, за това работим, да си подредим къщичката, за да ни бъде удобно и уютно. Без вас няма да успеем. Желая ви успех, да си пожелаем успех и ви благодаря за усилията. Това е стаята на нашия организационен екип, или както се казва в кампаниите, Advanced Team, т.е. колегите, които отиват по места и се грижат за цялостната организация на кампанията, тъй като тя е сложна логистична операция. Естествено, трябва да е готова програмата. Представете си колко пъти преди това са прозвъняни, колко телефонни номера, трябва да е проверена залата, трябва да са проведени срещи с много хора преди нашата кандидат-президентска двойка да отиде на място и изцяло логистиката трябва да бъде на ниво, за да може да протече лесно едно събитие. Човек може да разбере кога и къде са събитията. На нашия сайт винаги има публикации къде и кога ще бъдат нашите кандидати за президент и за вице-президент. Ние имаме много отворена кампания. Изцяло сме прозрачни и ще се радваме, ако по този начин можем да привлечем още хора. Всички са поканени на тези събития. Може човек да се включи в инициативния комитет, който подкрепя госпожа Меглена Кунева и господин Любомир Христов.
с един лесен имейл за президент maimunka@meglena.bg. По този начин може да ни изпрати своето лично послание, защо я подкрепя като кандидат за президент и да се включи в нашия инициативен комитет. Мисля, че можете да се ориентирате вече къде сме. Това е нашия млад екип, който се занимава с прегледа и мониторинга на пресата, на всички новини, на всички медии. Искам да ви покажа стаята, в която всъщност се събираме всички за нашите сутрешни оперативки, за да планираме работата за деня, за седмицата и за месеца, защото в една кампания е важно да има добра последователност и добра организация. Нашите кандидати са независими. Те са гражданските кандидатури, избрани от граждани, от инициативен комитет, от неправителствения сектор, подкрепени. Накрая искам да кажа на всички, излезте и гласувайте, защото това е важно за собственото ви бъдеще. И изберете най-готините. Сигурна съм, че ще успеем.